Днес ще разгледаме един наистина завладяващ анализ на Мари Ноел Табио. Става въпрос за това как ранната християнска църква, изправена пред огромна криза, не просто оцелява, а превръща тази криза в двигател за своето разрастване по света. Звучи интригуващо, нали? И всъщност цялата история се крепи на една наистина парадоксална идея. А именно, че преследването, което е трябвало да унищожи църквата, всъщност и помага да се разрасне. Как е възможно това? Нека видим. За да отговорим на този въпрос, ще се потопим в тълкованието на Табио на 4 ключови библейски текста. През тях ще разкрием една история, пълна с конфликти, неочаквани последствия и, разбира се, много силна вяра. Добре, нека започнем от самото начало – Йерусалим. Там, според коментара, първата християнска общност се оказва изправена пред сериозен вътрешен проблем. И този проблем идва от едно много ясно разделение. От едната страна имаме така наречените хебрю или евреи. Това са местните, говорещи арамейски. А от другата са хеленистес, елинистите, гръцко говорещи, дошли от различни краища на Римската империя. Вече се усеща напрежението, нали? И тук става наистина интересно, защото, както е описано в деянията, този вътрешен спор не си остава просто спор. Той ескалуира. Всъщност, превръща се в нещо много по-голямо и опасно. Отстрани погледнато, това преследване изглежда като пълен провал, като катастрофа. Обаче, както вече загатнахме, коментарът на Табио разкрива един напълно неочакван, парадоксален резултат. Вижте, преследването не било срещу всички. То било насочено съвсем конкретно към едната група – елинистите, гръцкоговорещите християни. И съвсем логично, те бягат от Йерусалим, за да се спасят. Апостолите обаче, които са от другата група, евреите, не са мишена и си остават в града. И ето го ключовия момент. Това разпръскване, което е трябвало да унищожи движението, всъщност се превръща в негов двигател. То става механизма, който разнася посланието до съвсем нови места, например Самария, където отива Филип. Ирония, нали? Добре, но дали всичко това е просто случайност? Според коментара на Псалм 65, съвсем не. Всъщност, това разширяване се оказва изпълнение на една много по-стара визия. Таби обяснява, че този псалм обрисува една вяра, която никога не е била замислена да бъде затворена, а точно обратното – универсална. Идеята е да покани абсолютно цялото човечество в една голяма обща история. Има и един много интересен лингвистичен детайл. Псалмът нарича Божиите дела редотаблес. Днес бихме го превели като страховити, но в библейския контекст това е било комплимент за цар, означавало е славен, сигурен владетел, а не някой от когото да се боиш. Така че това е израз на възхищение, на страхопочитание, а не на страх. Окей, до тук разбрахме какво се е случило и защо е било важно, сега обаче идва въпросът как. Как се споделят такива убеждения в един свят, който не винаги е приятелски настроен? Отговорът, или по-скоро едно практическо ръководство, намираме в коментара към първото послание на Петър. Трябва да си представим контекста. Не говорим само за открито физическо преследване. Става дума за постоянен, ежедневен социален натиск, подигравки и скрита враждебност, просто защото отказват да участват в физическите практики. И тази общност имала нужда от ясна стратегия как да отговаря на това. И посланието предлага един много ясен, четиристепенен подход. Първо, всичко започва отвътре, от сърцето. Второ, трябва да има готовност за обяснение. Трето, това обяснение трябва да е с кротост и уважение. И четвърто, и може би най-важно, всичко това трябва да е подкрепено с дела, с личен пример. Има една мисъл, която коментарът извежда на преден план и тя обобщава всичко перфектно. Говори само ако те попитат, но живей така, че да те попитат. С други думи, самият живот трябва да е въпросът, който кара другите да търсят отговора. Добре, всичко това звучи чудесно, но нека бъдем честни, изисква огромна сила. Откъде идва тя? За да намерим отговора, се обръщаме към Евангелото от Йоан и един обещан източник на сила. Представете си момента, нощта преди смъртта си. Точно тогава Исус обещава на своите последователи, че няма да ги остави сами, като сираци. Обещава им да изпрати друг защитник.
Това е обещание за постоянно присъствие, което трябва да им даде увереността да продължат. А какво всъщност означава защитник? Гръцката дума е за адвокат, за някой, който те защитава в съда. И според тълкованието на Табио, тук не става дума за защитник от Бога, а за адвокат, който стои до учениците и им помага в процеса, на който светът ги подлага. Тук текстът прави едно много важно разграничение. Казва, че светът не може да приеме този дух на истината. Коментарът пояснява, че под свят си има предвид духът на света, т.е. един начин на мислене, който е противоположен на любовта. И точно тук е мисията на учениците, чрез живота си да направят духа на истината познат на този свят. И така, всичко това ни води до един финален, доста провокативен въпрос. Ако духът на света не може да приеме това послание директно и ако то може да бъде разбрано само чрез начина на живот, тогава какъв точно трябва да бъде този живот? Как се живее така, че да накараш другите да поискат да разберат?